Рамо от истински елени връх имахме управителен изпит, защото мислехме, че е оная кота, която също е по-високо, но просто не е върха. Да. Ето там беше предния клип, а тук си има пирамиди, точно дето си е върха. Месирите слизат от Мальовица, тук се открива невероятна гледка към Орловец, излиза зъб двуглав и голем купен. Виждате какви скали. Невероятна е панорамата, а бездната, която е под нас, е страшна. Ние си прави селфита. Ето тук масива на водния чал и самия връх. Шишковица е в момента там огряно слънцето. Ето я ние, на Елени. Така, ето под нас пропаста с прекрасни скали. Римския манастир. И натам поглед към Додовръх и Калините. Самата Младенкица. Да. И там се движат колите, колко са маленки.